За да има подобно сливане на университети, е необходимо да има промяна в закона за висшето образование, като те първа започват разговори и дискусии по темата, коментира ректора на Русенския университет, академик Христо Белоев. И да се достигне до такива становища, които ще доведат до действия, за да се получи някакъв качествен резултат, който да бъде свързан с повишаване качеството на обучението, видимостта на университетите. Видимостта, говорим, само Софийския университет е в топ 1000 на университетите, а по-малките университети няма как да попаднат в тази класация. И те първа предстои да се водят разговори, но идеята на Министерството е да се създават някакви по-укрупнени структури, които трябва да се обсъжда начина, по който те ще могат да съществуват. Дали в някаква мрежа, обединени под някакво общо ръководство или обща шапка, с запазване на тяхната юридическа самостоятелност или създаване въобще на нови структурни звена. Въпросът, който пряко касае Русенското висше училище, е евентуалното създаване на университет в Северо-Западна България. Това, че има липса на висше училище в този регион, е факт. Но че има университети, които имат свои филиали, също е факт. И филиала на Русенския университет в Видин и специалностите, по които ние там обучаваме, това е в резултат на желанието на бизнеса, на региона, в който сме позиционирани. И от 52 специалности, които имаме бакалавърски, хората от този край, ръководствата, имам предвид общински ръководства, областни ръководства, бизнес, те са се избрали кои специалности са необходими за техния регион и ние подготвяме кадри там в 6 специалности. Разбира се, по този начин сме подходили, че ако с кадри определена специалност вече има кадри достатъчно, ние може да я спрем, да започнем друга специалност, която има Русенския университет, но да бъдем полезни, изключително полезни на този регион. Не знам един нов университет там какво би допринесъл ново и какво би създал, дали ще е съчетание от съществуващите филиали и пак някаква обща шапка на университет, но с филиалите на университетите. Този въпрос също предстои да бъде изясняван. Как и по какъв начин това може да се случи? На общото събрание на съвета на ректорите са обсъдени въпроси, свързани с акредитацията на университетите и атестирането на преподавателите.